При мен е Симеон Астрала Тодоров, който за съжаление отпадна на 8-о място. Здравей, какво се случи? Изиграх третия си коин флип за трите дена, в които играх турнира, и третия също не го спечелих. Беше срещу Iron Man, влязах all in under the gun с валета, той плати от катов, мисля, че със сой дама. Веднага се му изразна слона флопа. Нормално, в смисъл, аз турнирите, в които вземам флиповете, ставам първи, в останалите така някакви рехави места 8. Няма значение, аз съм сигурна, че занапред ще имаш много първи места. Пожелавам ти го от сърце. Понеже си много цветно облечен, винаги ли така се обличаш за турнири? Да, като цяло предпочитам, особено като е в по-напреднала фаза, да се обличам по-така цветно, защото това малко или много разсейва противниците. На мен това не ми влияе, нали, като цяло, и пък и така ми харесва. Добре, благодаря ти за интервюто и много късмет занапред. Мерси.